Нагледно една обява, която показва как не се продава автомобил. Продава се топ състояние, номера и цена. Реално описанието е много важно за автомобила, защото показва информацията, която евентуално клиента го интересува. Година, двигател, оборудване, има ли сервизна история, кога последно е обслужен или кога трябва да се обслужи и така нататък. С половин изречение не се продава автомобил. И когато цената е солидна, в случая почти 15 000 евро, мисля, че всеки човек с пари би отбягал от такова нещо, при положение, че автомобила няма никакви информации за каквото и да е било свързано с него. Така че масово хората, които продават автомобили, не осъзнават, че така не се прави с половин изречение и реално не мога да отдели 3 минути да напише някакви елементарни неща, дори да са за спецификацията и за характеристиките на автомобила.